Добър съм доволен, благодаря и машини, 20 000 човека. Смятаме да направим апгрейд на компютъра на някой от вас. Условията са много лесни. Трябва да снимате вашата конфигурация и да я качите в страницата на Chiplay TV в Facebook. Апгрейдът, който ще правим, ще е до 1000 лева. Той е Динко Динев. Дами и господа, Динко Динев, той е написал, като за начало, че си честито за 20 000 абоната. Пожелавам ви много здраве и успех. Другото всичко може да се купи или открадне. Това ми харесва за да. Открадне. Как ще процедираме от тук? Ние ще се свържем с Динко. Оттам нататък ще те помолим да ни изпратиш твоя компютър до нас в София, естествено за наша сметка. Ние ще направим видео как ти апгрейдваме компютъра. Ало? Да. Това е адрес. Ей, сега слизам. Мисля, че това е на Динко компютъра и е време да го заредиме. Айде. Да, това май е компа на Динко. Поне на снимката ми изглеждаше същия. Обаче, големия въпрос е, какво има в това нещо? Подарък за Chiplay. Между другото ми се струва като някаква бутилка, май нещо. Нещо, че има... О, да, със сигурност има някаква течност. Чакай само да видим, че това може да е еликсира на живот и на щастието. На българското щастие. Съжава са вой водка синя, абсолютно стандартна. Със сигурност тота ли не е ракия. Мерси, Динко Евала. Отдолу има послание. Не е от надядо, но няма да останете разочаровани. Мерси много, Динко, Евала. И сега да видим какво може да вземе от склада на Chiplay и с какво ще ти апгрейдим компютъра. Така, гаранционна карта. 2 години за всяко едно. Ти помоли за 500 ватово захранване, ние даже го направихме да е RGB, естествено, за да може ти е малко по-готина кутиката, да е малко по 2018, точно че да е тук отгоре. 8 гигабайта RAM, по-скоро още 8 гигабайта RAM, за да имаш 16, за да можеш да отваряш повече от 2 Chrome таба едновременно. Ех, майко. Естествено, Титана 1060 6 гигабайта. Ти помоли за гигабайт Aorus, но за жалост нямахме такава на склад. Извинявай за което, но Asus Strix е също еквивалент на Aorus, 3 вентилатора, оверклокната, дори свети в RGB. Така, да преминем към сглобяването на компютъра. Всъщност реших, че има доста по-лесен начин да тестваме нещата, защото трябва да изпратя компютъра буквално до половин час, иначе няма да го получи днеска и, нали, не е яко да съм без компютър. Знаете много добре. Защо да ходим при бюрото, като може бюрото да дойде при нас? Хе-хе. Това пък кога е паднало? Моментът на истината. Штракваме да е на ON. Цикваме. И работи естествено, но ясно, че ще работи. Не работи, монитора работи. Даже виждате, нали, както обясних, захранването свети цветно и видеокартата свети цветно. Много ясно, защото няма как. Трябва да сме модерни, трябва да сме 2018. Макар че тя в тая кутия, да, няма как да се вижда постоянно и винаги, но може и да не се затваря. Тази видеокарта е оверклокната,
иска повече мощност, повече топлина и даже кутията няма вентилатори от 5 и отзад. Има отзад един вентилатор, който е... А не, няма го. Има място за вентилатор. Вентилатор няма. Е, шанс. Бе, преди да падне нещо или пък преди куриерите да са спрели да работят, просто трябва да направим, да направим нещата така, че едно бързо клипче. А не, преди това да се уверим, че картата работи като хората. Я, къде пише информация си? GeForce GTX 1060. Та, честито, Динко. Браво, ти спечели наградата за 20 000 субскрайбъра в YouTube. Но все пак, искаме от името на целия екип, ще се позволя да говоря, искаме да благодарим на всички от вас, които участваха в този giveaway, в този апгрейд на вашия компютър за 1000 лева. Това се случи по случай 20 000 абонати в YouTube. В момента сме супер близко до 24 000, даже може би вече сме ги минали в момента, в който гледате този клип, но скоро ще стигнем 200 000, нали се сещате? И когато стигнем 200 000, направо ще пръснем с някакъв giveaway, където е супер нечувано. Обаче преди това не забравяйте, че има адски много milestone, които ще достигаме, примерно 50 000, 80 000, 100 000 и така нататък. Така че следете ни и интересувайте се, ще продължим да правим такива неща. И честито на Динко. Но, все пак благодарим на всички от вас, които си снимаха компютрите, които, нали, така безсрамно ги качиха в нашата страница, за да може всички публично да ги виждат. Включително и ние. И да, мерси. Следващия път ще бъде още по-яко. И следващия път, нали, не мога да обещая, но все пак ще гледаме да помислим за хората, които или нямат компютър, или са с лаптоп. Или са на телефон, нещо такова. Ще видим какво ще правим. Така че тая месец, че гледахте, за да се случат още такива неща, трябва да се абонирате за нашия канал, абонирайте се, ако не сте, това са, ударете към банката, дайте лайк нагоре и споделете това клипче с всички, които знаете и примерно, главно с тези, които не вярват, че в България ще се случват такива неща, просто от giveaway да се направи апгрейд за 1000 лева на компютъра на някой. Мерси, ще видим следващия път. Екипа на GPlay TV ви благодари. Аз пък ви пожелавам приятно цъкане.